Мито и баба Рада. Насам. Пее. Нека да дадем думата на най-възрастният наш родственик. Леля Радка. Да. Който присъства. Поставяш ме в много неудобно положение. Не съм поречите, но ще ти изпълна желанието. Нищо, после има други поречите. Кого имаш предвид? Ай, не сме пили още. Поздравявам ви първо, да сте дошли отблизо и далеч. Тази скъпа родова среща. Но преди да се чукнем за наздравица, пререкамвам ви да станем всички на крака и да почетем с едно минуто мълчание паметта и които не са сред нас. Мама, мама, мама! Да, да.